да стане, брат? Как последната секунда ще ма... Ей! Здравейте, момчета, на новото епизод на Squad Busters. От бая време съм качвал, ама имах бая работа, така че. Но сега съм тук, така че вече сме окей. Излиза някаква нова бандитка. Сега ще я пробваме, разбери се ако имам в ротацията, защото как гледаме няма. Ама няма значение, ще играем обикновени игри, докато не се падне. Така че не мисля, че ще е проблем. Нека започваме. Let's go! За какъв ще е първият мод? Бая левели съм дигнал от последния епизод. Последния епизод, който се лъжа, бях 70, някои 80 мисля, че. Тук съм почти 120. Бая тъп мод ни дай, няма да лъжа. С Шели почваме. Така... Пак Шели. На Angry Vines никога не вземате Грек или Мейвис, като цял фарм герой. Никога не ги вземете. За Angry Vines винаги демидж вземате. Демидж герой или танкове. Тук вземам Cold. Трябва сега ходна да вземем един танк, защото използвам с това, мога да взема рейджа. Така. Филзваме Шели. Отиваме за танк. Ето го е там танка. Това бая голяма грешка, че е взел трейдър. Не успях да му го убия. Тук рейджваме. Питаме да му убим, да не успяхме да му убим Грек, но няма значение. Все пак сме добре. Няма да се ползвам ключови, защото не виждам да съм сам, честно казвам. Той ако играта искаше ни даде мега сега след малко. На 2 минути. И мега? Фак, бре, лошо. Аха, е там. Да няма да го вземем. Приятел. Бе, той ще го убие. Ето, това ни трябваше. Това ни трябваше. Страхотно. Рейджваме директно. Нали бях рейджван, къде ми ти рейджават? Това беше странно. Бе, то почти го убихме, но ще се върнем да вземем честа. Това приятел ще трябва да го убием. Или поне му вземем един герой. Добре, страхотно. Даже май ще успеем да го вземем. Бе, паднал съм мега, няма да успеем да го вземем. Така... Може би трябва да взема Кинга, ама иска да го фюзна. Така че... Няма значение. Честно казвам. Танка ме има много малко живот. Искам да ми го бият. Да мога да взема друг. Аре, нали? Минах през него, какво спомня. Бе, сега вече вземам Кинга. Добре. Фак, лошо. Why are you gay? Как четвърто място, нали? Бягаме.
Добре, окей. Нали не сме 6, нали не сме 6, няма значение. Пак добре. То нямаше как сме 6 без това. Те бяха 5 човека в лобито. Супер биг, страхотно. Окей, тенк става. Ще е по-добре, ако не се падне Джейси най-вероятно, защото нямаме още на 3 звезди, но все тая. Така, оп, вече имаме бандит, сега ще я пробваме. За втори път мисля, че ще играя с нея. Така че видите, може с мен ще видите точно какво представлява. Ако не сте видели ли. Тук май ще почна с първи. Моля, ако не е хубав. Ако не е друго. Барбериан задължително. Барбериан тук е много добър на този мод. Тук са Барбериан, на всеки мод е добър. Тече. Така. Ето сега вземем точно бандитката. Между другото не знам, не съм гледал още ревюта, не знам дали е много силна. Но това, което гледах, не е слаба, защото би бая демидж, има бая хелт. Така че би трябвало да е окей, според мен. Сега ще видим след тази игра. Ще притесня и ще ви кажа какво мисля за нея. Добре, как ми взе? Оф, това е много лош човек. Барбериан продължаваме. Така. Там някой си забрал бутушите. Добре, една стимка, сега сериозно ли ще ме накараш? Няма да се бия с този приятел. Това е много annoying. Тия спиречите са много гани, наистина. Бе, това не даваш ли преди получи стотинки тия пиняти, бе? Не ли ми се струва? Не са ми се ги нърснали никаква идея. Не съм се ги нърснали, хора, не знам. Бая слаби ми се струват вече, придаха супер много от тия пиняти. Бая наистина даха преди. Къде кам бая, наистина бая даха. Сега почти нищо. Ще се пазим за сега още хила, защото така е цяло. Тук как има толкова много герои, бе? Гледайте, виж колко много герои имат, човек. Те имат супер много герои повечето. Глед. Пах, майка. Той е там с троса. Приятелю. Ако успея да му убия и Грега, ще е много добре. Да успея да му убия и Грега. Сега нарочвам да не е мега, ама са това. Трето място му реже за сега. Арчърка. Не, изгледа ако ми даде златен бутуш. Да, лошо. Не, стига, бе, човек! Абе, приятел, не, бе! Не, бе, брат! Абе, не, бе! Много лошо, момчета, много лошо. Сега ако не са падни, мега сме умрели. Еми, GG. GG. Момчета, много лошо. Не знам дали го съзнаете. Много лошо. Ну как да стане, брат? Как последната секунда ще ма... Ей!
Няма как да стане просто. Виж, че като е такъв мод, просто няма ти бутуши и сте там, човек. Няма какво да стане. Много лошо, наистина. Как да не се нервя тая игра? Няма как да не се нервя просто. Толкова е малумна. Някой път. С какво да почнем? Даже не знам, май почнем пак с Примо. Не виждам друга логична ситуация, кой да взема. То тук просто така на трол игра, да тинем директно за танк, няма какво остане. Нали, ротейшън беше много слаб, наистина. Просто така на трол играта преди малко. Няма заради клипа вземам бандитката, заради клипа иначе не бих я взел. Слаба е, наистина е слаба, човек. Няма да лъжа, слабичка е. Нима кефи, наистина нима кефи. Танка и Барбериан Кинг с най-добрите все още в играта. Минути. Просто наистина няма да лъжа, много е слаба. Просто бях при малко да секунди колко бързо ми убиха. Това просто не знам как става, наистина. Просто за секунди ми убиха при малко. Славичка, ама какво да правиш? Кое е положение? Дай сега пак нямам даре никакви. Ей, направо нямам думи, наистина. Взимам Мейвис, няма какво, просто нямам никакви стотинки, наистина. Сега стрелите оттам, бе. И това сега АФК ли е къв, едно ще го убива, смисъл. Да не е бил АФК. Това беше... Бая ни бърза тук, че това беше АФК. Бая хубав булшин, да река. Няма да вземам да това път. Наистина просто слабичка е, момчета, няма да лъжа, но наистина е слабичка. Сега това е лесна мишена. Естествено ще избягам да мога да взема танк, да не ми го убият. Може беше тъпо решение това, ама... Не ми се решкуваше, момчета, няма да лъжа. Сега ще е много добре, ако ми даде фил на танка. Не ми дай. За това време много добре, пак да видим не стане как бъв като малко. И при малко вървяхме добре в интерес на сцената, просто ни свърши ни бутуша. Някакъв момник на ръчна и не убих. Това е. Имах ми станка страхотно. Да. Виж за какво става въпрос. Искам да видя за какво става въпрос, момчета. Пах ти момчината, честно. Много е слаба, наистина момчета няма божа, славичка е бая. Видяхте, нищо не прави. Има на стато има много хелт, ама супер бързо умира, не знам що. Славичка няма божа, наистина е славичка. Трябва да взема един танк и тя ръшка някой, че положението е бая зле. Може да опитам да убия и това голямото. Така, кой да го убиш на това? Можем да го убим, айде. Добре, супер. Не знам, що взехме ли се това. Бягаме то, не искам да рискувам битката, наистина не искам. Пробвам да добре. Доволен съм. Бих направил още битки, но това е супер дълго ще стане бил. Така че не ми се рискувам, чета. До тук ще спрям. Билто стане супер дълго, ако продължа да играя. Стане до около 20 минути, няма смисъл. Ай, чуем се. След може би няколко дни пак ще ми видео.